Здравейте, пичове, аз оставам The Best. Днес ще играем една военна игра. Нека започваме. Ето името на играта. Идвам да ги застрелям, защото ще ме убият. Умирай, куче! Добре. То си нинджа. То си умря. То си пич умря. Не. Добре. Умирай. Ще ми взема на той пич оръжието. Добре. Както видите, въобще не съм играл. Какво това прави се? Айде, пич! Така сега 100% ще ме убият. Чути. Аз съм като спайдер, на мен така никой има моби. То си чек ли какво прави, не знам. Опа, опа, ни, ни. Добре. Хеликоптер ли има? Ай, умри. О! Мега съм зле. А умри, бе. Колко от дези вкарам да умреш, бе. Добре. Още да ти веднага ги почвам. Е, ето ни гръм. А, добре. Слава така си не гръмна. Какво ще правим тук? О, ще стреляме сладката! Ще стрелим малко тепи пичове, които ще му ще опитам да убият. Хеликоптер. Естествено. Умри, бе! Те пичове изправяха ни. Лахна гръмна хеликоптера, не искам тия тъпи лодки. Те ме дразни този хеликоптер. Но май лодки трябва да гръмна първи. Защото ако не убия лодките им, ще не убият те. Ето този тъп хеликоптер, бе. Ни, ни, ни. Добре. Ти кога стреляш, а? Ма, не, той ще гори, бе. А, пич, колко дълго стрелям, той не умира. Умри, бе. Парай. Ви мислиш, ще ме уби. Добре. Победа? Добре, победихме. Едва. Ето, видяхте, че хищен съм играл. Сега почнах. Няма коя прехих да снимам. Добре, че победихме много лесно. Ей, беше чак толкова лесно, пак беше лесно. А,
Ага. Фармя, жена, фармя, ма. Армията съм аз, ма. Е, бас. Дома да ви хареса играта, ако ви хареса дайте лайк, абонирайте се, натиснете камбанката, когато има нов клип, DVD клипа, да го получите. Това е много странно. Това е Токио? Или? Добре, няма начини. Да, съм тази жена. Искам оръжие, баче. Оръжие искам. Добре. Ти остани тук, не аз. Да видя ли какво стана. Ето нозици. Ако си държиш нещо. Айде, почва се. Хедшот. Умирай, куче! Умирай, колко от тази в крана да умираш! Ма, ленти сега цяла армия! Това не сега гръмно! И ги почувате? А, умирайте, бе! Е, нямам гранат! Добре, тази го убих. Не ще му убият. Атака! Атака! И му убиха. Дивиш направо ще най-играеш преми типа. Да, това го видях. Не искам да имам пак. Този път няма се лига, бе. Добре, тук се стана, споко. Ма виж какво става, умираш. Цак! Айде. Но защо това тъпо... Аз му контролирам това тъпо оръжие. Мале! Добре, малко помощ получих от някой. Някой пич. Ма, трябва да сменя оръжието. Как тя ги убия? Бе, този пич го убих. Това е жена ли? Знам кога има тяло, то умря. Ето и граната. Умряхте ли, пичове? Дано, да сте. Какво става тука? Хедшот, майка. Добре, те спорят нашите стрелят. Това лекар ли са? Какво са? Аз не знам.
Аз съм най-смелия тук. Затова ги убивам. Ето, вижте. О! Най-смелия моляй, да не умира. Добре хора, това беше клипа, надявам се да ви хареса играта. Абонирайте се, дайте лайк, очаквайте още видео. Чао, чао. To get so far away.